That's right. Kenny, it's what? Got on the concert. Yes, dude. Bravo, bravo. Tocca. Dai. Bravo. Nam. И вие разхождате, приятелите. Няма. Ритна ли? Дени ти, няма. Ритна го. Ритна го, яко. Ритна го, ще усети го. Знаеш как го рит? Да бе, часа. Направо имаш отказ малко ти, защо те риташ, бе? Ба то не рита си обаче? А, да бе. Айде, Кени, ти си човек. Давай. Да. Теле? Не по-така. А, така. Ей! Давай. Да. Да. Оп, четвърта, да. Тук. А, тук. Чакай се. Ей, окей. Дарме, Кени. А, он на тебе, хубаво. Ха-ха-ха-ха-ха. Такая.
О, я догоре може. Зеленчуци. Браво, пече.